Един бърз съвет, ако искаш да продадеш имота си сам, а не искаш да разчиташ на агенция. Не хвърляйте просто обявата в интернет и да забравите за нейното съществуване. Наскоро имах среща с едни хора, които искат да продадат апартамента си и се заговорихме за това защо не им върви продажбата. Когато отворих обявата им, те изглеждаха напълно отчаяни. Апартаментът е намалян многократно с 10 на 15-20 хиляди евро и в момента цената му е 30 хиляди евро надолу от това, с което са започнали. Това в сайта, в който погледнах, се отбелязва и можеш да видиш кога точно са правени тези корекции надолу и в какъв размер и в какъв диапазон от началото на пускането на имота до сега. Те наистина изглеждаха отчаяни, когато аз ги питах, вие отчаяни ли сте? Те казаха, не, ние не сме отчаяни, не бързаме да го продаваме. Им казах им, тогава свалете си обявата, направете си нови снимки на апартамента и си пуснете обявата отново с актуалната цена към момента. Ако аз съм купувач и видя, че апартамента ви е намален с 30 000 евро в рамките на един месец, то аз със сигурност ще дойда и няма да ви предложа цената, която вие искате, а ще се опитам да я намаля с поне още 10 или 15 000 евро. Затова актуализирайте си обявите, сменяйте си снимките и ги дръжте максимално най-актуални и така, че да изглеждат те актуални и да не изглеждате ви отчаяни. За още съвети последвай ме.